Парад на еротичната анимация. Имало едно време един цар, който се казвал Еблю, и една царица, която се казвала Ненаситната Ебла. Те управлявали една страна, която се наричала Ебания. Единственото нещо, което им липсало, бил един принц, който да ги наебе и двамата. Да плуваш ли се учиш или ще ме ебеш, Еблю? Хайде, давай де. Продължавай. Готово. Нашата държава Ебания се нуждае от един син. И цар Еблю ще го направи. Какво чакаш? Само разтвори до пето и си навлъжни потето. И така започваме. 1, 2, 3. Колко много съм нещастна, че не мога да зачена. Ех, да можеше поне някой да ме наебе. Кой си ти? Аз съм жабокът Квак. Твоята мечта ще се изпълни. Ти ще родиш дъщеря. Но господин Жабок. Моля те, продължавай, господин Жабок. Ура, аз си имам дъщеричка, ще ми стане тя царичка. Някой ден ще управлява, цял народ ще се ебава. Вижте колко съм богат с моя хуй дебел чапат. Мислиш, че изобщо му става? Никакъв случай. Хайде, приятели, на здраве за принцесата. Тяхто царско височество устройват пиршество, на което са поканени 12-те най-хубави феи на царството. Елате насам. Какви епливи създания. Ще продължавам да си играя с пичето ти само ако го вземеш в ръка. Колко е голям. Ма той май си изпразни вече, да? А ти си още суха малката. Тухай гълъбче на пето. Той ще те ебе в топето. Какви мръсници. Продължавай да го смучеш и оргазъм ще получиш. Я, ела, чуче проклето, ви си покажи пишлето. Помощ, помогнете ми. Царю, помощ. Почва да ме хваща страх, щом огромен хуй видях. Не очакваше, нали? Страх те, че ще боли. Ей, сега ще те науча само да ти го забуча. Дори за теб е голям, то с огромен твърд салам. Ще те скъсам от ебане, докато зора настане. Абракадабра, да ти пораснат две хубави цици, за да си играе принца с тях. Аз пък ти желая хубави и нежни уши, с които да смучиш тоягата на принца. А аз да имаш най-влажната и гореща путчица в света. Злата фея идва. Нека твоят първи оргазъм те превърне в пепел, да изгориш в пламъци. Така да бъде. За да не се сбъдне проклятието на феята, ще трябва да спиш 100 години. Какво ще се случи, когато порасна, ще видите във втора част. Спящата принцеса вече е на 17 години и е най-хубавата в цялото царство. И ето, че тя реши да научи откъде идва името на нейната родина Ебания. Това съвсем не беше трудно, защото в замъка ебането продължаваше и денем, и нощем. Това ли било? Колко възбуждащо. Щом почувстваш в Ебания похотливите желания, той използвай за играчка механичната лизачка. Хоп, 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 язде в галоп. А когато язде тръст, влиза в мене хуйче връст. Хоп, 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 язде в галоп. Аз съм страшно удивена и отдолу навлажнена. Тръгай кола, раз, два, три, докато се умори. Тъй доволни са девици, и женички, и вдовици.
Щом не мога да се включа, тази свещ ще си забуча. Нека би свещите дъжде, че ще си останем на тъмно. Не трябва да допуснем нашата скъпа родина Епания да бъде сполетяна от нещастие. Проклятието на ебливата вещица витае над теб. Сега ще ви покажа аз. Я, момиченце ебливо, да ревеш веднага спри и в пичето похотливо този тука си заври. С малкото ключе отключвам този пичи катинар, за да можеш да поемеш дома дете, то слухар. Стига ми прави чекия с тази точилка, бе готвач. Аз съм старо руспия, покажи, че си е бач. Проклятието на старата вещица се сбъдна. Цяла Епания потъна в дълбок сън, тъй като принцесата не можа да устои на изкушението. Така минаха много години. Целият свят очакваше да се появи някой смел принц, който да събуди принцесата и нейното царство. Пребродих царството на Цашишир и всичко изземах подир. Аз съм принц Корафияк. Само ми подайте знак. Похотлива Парантия, ти на пътя ми що щеш? Няма принца да те пусна, първо ще ме наебеш. Тази пичка ще напасне на огромния ми хуй. Няма да ми се втеза днеска, 8-ми принц ще ми е туй. Фукъс се, че бил голям, целият ще те изям. Пичката ми е стръвница, целият ще те изцица. Та се блива катакомба, в миг ще вкара моята бомба. Що чакаш, давай я този час, че изгарям аз от страст. Чакай само да ти пална аз на тебе то светил, че да видиш твоята пичка как ще стане на пистил. Тук пулката е ясна, срещнеш ти вещица бясна, с бомбата между краката, вече тя не е опасна. Вещиците просто не трябва да се ебат. Ръжете, принцесо, аз съм принц Железохуй. Ей, сега ще ви събудя, лесна работа е туй. О, принце, колко сладко шибаш. Събуди ме за нов живот, колко сме ти благодарни, аз и целият народ. От благодарност принцесата се омъжила за здравия хуй, който я събудил от дълбокият сън. А сега, скъпи възрастни, ще ви разкажа приказката за Хуйзел и Гретел. Я виж, Гретел, какво има Хуйзел? Не ти ли е познат този ритъм? Един хуй, втори, трети, започвам пак от пети. Ето нещо за нас, Гретел. Малко мляко освежава и желание придава. Хуят твърде до оргазъм, сетне сгърча се в спазъм. Га-га! При тази гледка дори дърветата не остават равнодушни. Я ела, еплива пука, бързо да те шибам тука. Ръгай, ръгай, господине, та сърпежът ми да мине. Щом наръсиш го с мляко, пак порасва хуят яко.
Га, скъпи приятели, ето, че Хуйзел и Гретел не могли да устоят на изкушението да влязат в хуевата къща, където ги очаквала вещицата. Хайде, от кога ви чакам? Влизай в къщата вълшебна. С тази компания отдавна искам аз да се поебна. Я да видим, Хуйзел, какво предлагаш? На тази пищица ли викаш хуй? И това ми било ебач. Ти изчезваш, а аз ще се позабавлявам с Гретел. Гретел, внимавай! Много е голям за теб. Помпай, малката, не бой се. Няма лошо да ти сторя. Ако ми се покатериш, най-много да те разпоря. Гретел, не дей с царевицата. Хайде, Гретел, да се лашка с тази голяма какалашка. Какво стана по-нататък, ще видите във втора част. Добре, че дойде. Измислих план и ще помогна на теб и Гретел да изгоним проклетата вещица за винаги. Как? Нейната похотливост ще я погуби. Здравата чекия знай, хуят радва до безкрай. Влез, момиченце проклето. Ще ти скъсам аз пичето. Га, ще трябва да разкажа на моите приятели. Хуй в пичката ти щъка, щом те сложа на чакръка. Приятели, престанете се бането, той има нужда от нас. Аз пък искам да си доеда. Дръж се, Гретел, скоро ще ти помогнем. Помощ от мерак умирам и с кеф си го завирам. Здрасти, колега. Ще го поемеш ли? Тази миризма на пичка почва да ме гадаличка. За огромният ми хуй, чудна работа е той. С този път рекорд ще скоча и вещицата ще набуча. Сега ще те изстрелям като торпедо. Боже мой, тя полетя. Ах, вие проклети животни. Какво чакате? Хвърлете я в огъня. Ще ви науча аз. Така Хуйзел и Гретел победили злата вещица, след което гората започнало такова ебане, кой кого където хване, че за радост и за чест продължава и до днес. Добър вечер, ебахте ли вече? Не, още не сме. Куристите човечета. Я вижте, след вече си чисто гола. Такава голяма пичка не бях виждал. Започва да ми става и на мене. Хайде, бъди пишките.
внимателно. Тихо, да няма събудим. Хайде, идвайте, леваци. Ле. Той е смелчага. Къде пропадна? Готова е, аз я възбудих. Хайде, мързеливци, идвайте. Да не би да ви е страх? Чакай, бе, ти май сбърка дупката. Искате ли да ви покажа нещо? Виждали ли сте такава голяма пещера? Не бе, не дайте бе. Това с помпата беше моя идея. Плъскай, ръгай, шибай. Плъскай, ръгай, шибай. Плъскай, ръгай, шибай. По-бързо. Как ти хареса моя номер? Изобщо не ми хареса фукльо, хуй смачкан. Прасето Еблю в Дивият запад. Пристигнахме, госпожо. Най-после. Какво виждам? Да, това е Дона Хуеска от Севиля. Тази с яките цици. Да, наистина е тя. Оле, хуйчеца ми, горкият ми хуйчец. Има 3 дупки, какво ще правя сега? Приятно ми е. Прасето Еблю, шибам ближа, нощи пладне, де каквото ми попадне. А че сладка кучица имаш, ще те скъсам от ебане. Я дай по-бързо, че ми идва. Добре. Много добре. Оле, че боли, горката ми пишка. Ще го науча аз. Сваляй дрехите. Такова ебане ще ти ударя, че цял живот няма да го забравиш. Сега ще ти мине мерака и за пейне и за ебане. Ще ти скъсам газа. Хайде, като си голям ебач, да повисиш малко. Моля те, пощади ме. Той пак ще ми трябва. Ела насам, сладурче. Моят хуй няма да чака втора покана. Вътре вънка, хуят ми е пета трънка. Мога цял ден да изкарам така, вътре вънка. Котарака кълбой ебе всичко, което му попадне и всичко, което има дупка, няма да отмени тази. Квартален публичен дом. Марш от тук, само да ми паднеш, ти скъсам пичката.
От сега нататък винаги, когато си погледнеш хуя, ще си спомнеш за мен. Оле, майко, че боли, боли. Заклевам се, че рано или късно ще ти отмъстя. Ако си беше седял вкъщи кротко на чеки, такова нещо нямаше да се случи. О, какво виждат моите зорски кълбойски очи? Тая има цици като Дона Хуеска от Севиля. Дай си плъсне по-на чекия. Ами, сега ще ти покажа какво значи подводно ебане. Аз оставам тук, ще вземем и натресе някой индиански трипер. Дай да се погмуркаме малко. Ако хванеш непозната, не я бие под водата. Я виж главата смачкан хуй, какво прави този бледолик педера с дъщерята и плантящата путка? Я му забие една стрела. Мама мия, що не си сглобих чекия? И къде в тази опитал да намеря аз лечител? Ела с теб да отпразнуваме победата. Плантящата путка ще ти покаже, що е индианска езда. О, не е лоша индианската езда. Велики главатарио, не се сърди. Него вече хуят няма да го сърди. За гдето на ебати дъщерята, ще го изпечем на шиш за разплата. Куркият ми хуйчец. Що не ми го върнете да ви не еба всичките, ами сърдите на опашки да ви шиба тоя дебела свиня. Глупави крави такива. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 7. 1, 2, 3, 4... Болница. Сега ще има да се чуете на новия ми огромен хуй. Какъв здрав корав юнак. Направо 3 жени могат да го възседнат едновременно. Динамит. Този път никой няма да може да помогне на този чекиджия. Ще има да помни този клитор-детонатор. Виж ти, пак е заковал готино гадже. Тия готини цици не му се полагат на това глупово прасе. Гледай се, какво става. Ти ще видиш тъпа свиньо, само да те пипне и ще ти скъсна тъшаците и ще играе пинг-понг с тях. Голямо състезание по чеки. Пишки готови? Старт! Дай сега да видим какво можеш. Не ми отвличай вниманието. 8. 10. Какво ще кажеш, а? Моите поздравления. На чеки си най-добрият. Дано наградата е нещо оригинално. Само да не е някое слънче. Я да видим. Здрасти, Еблио. Не, аз не съм Еблио. Не искам да те еба. Няма да ме беш. Само ще ме шибаш здраво. Ясно ли е? Луда ли си? Не дей, боли. Смаза ми тъшаците. Да не си тръгнал на чуждо. Не споне не. Честна дума. Абе, аз си стой тук за по-сигурно. Сега ще ти покажа слонската езда. Това беше, скъпи приятели. Бъдете здрави и корави. Довиждане до следващия път. Зайо Тъпкача. Дом Лисан в Карвачев. Какво виждат очите ми? Похотливо печенце. Идеална закуска за гладния ми хуй. Какво е това? И дърветата може ли да ебат?
Тъпа путка. Дърветете може ли да ебат? Аз те еба, аз, Лисан Карвачев. Помощ! Къде бягаш, ма? Сега ще изкъсам газа. Тая пак идва. Сигурно не е стигнало ебането миналия път. Влизай, сладурче. Не да плачеш, моето момиче. Няма да оставя този левак да те шиба. Благодаря ти, Зайо. На теб винаги ще ти дам. Чудесно. Я първо да хапна един морков. Стъргане напред-назад, слави се ебачен млад. Хапне ли си морков пресен, шиба Зайо като бесен. Мамо, стара, това копе ли ми шиба гачето? Чакай да видиш ти, сега ще ти се от тебе. Върни ми веднага гаджето, Ленар, иначе ще превърна любовното ти гнездо в купчина развалини. Не се извали толкова и разкарай това пошкало от тук, че ще ти скъсам газа. Който не иска да слуша, ще трябва да го почувства. Правилно. Така е, скъпи мили Санчо. Не си дорасъл още да ме прецакаш. Шлекерман, доставка по домовете. Ето и самоебачката, която си поръчах. Пълен автоматик. Хуя в дупката, дърпаме лоста. Чакай. Не толкова бързо. Помощ! Амо, стара, що не взех да стана един педерас, тогава нямаше да ми се случи такова нещо. Прав е старият Лисан, винаги е преебан, а пък ние да продължаваме с радост да се поебаваме. 2-0 за Фики Маус. Гледай, малката е брива Тюзи. Я да видим с кого ще се изплати този път. Ето е малката подкопатка. На новият си номер давам виза. Хуй от кацата излиза. Такова чудо, гледай ти, егати. Хуй от кацата те клати. Кородървец, ти ме впрягаш, на моето гадже ли посягаш? Нати, свързан хуй не можеш клати. С малко меч ще го намажа и на пчелите ще го покажа. Пчела опитва се да клати и жестоко си изпати. Сто скъпа нещастна мишка, ще те оставя аз без пишка. Май намирисва на пиче. Било то сирене парче. С мишият капан готов, ще му направя номер нов. Ало, Кородръвчо. Познавам сладкото гласче на Дюзи, моето пиче. Щом се натясно патка хвана и голямо чака я ебане. Ще ти го върна, гадна мишка, ще скъсам мръсната ти пишка. Ти що направи с моя хуй, садизъм се нарича той. Вземи той цветенце в знак, че искам да те шивам пак. Гаден мишок, с смазан хуй, какво да правя аз? Дали да стана педерас? Чудесно, тъй да бъде марморане и да те скъсат от ебане. Прасето Еблю
и пиратите. Капитане, виждам нещо като цици на хоризонта. Това сигурно е Пичет остров. Хвърли едно око през тръбата. Тия копелета ми приличат на пирати. Да побързаме, че ще ни изпреварят. Това е въпрос за чест. Искате да кажете въпрос на мерак, нали, капитане? Голяма ебане ще падне тук. Разрешете да ви се представим. Казвам се Куро Дървец. Аз Лисан Карвача. Аз обикновено куче, на което му се ебете, му се плаче. Прибирай пишките и никой да не мърда. А мен пък ми се иска да го извадя. Возили ли се скоро на въртележка? Помощ! Вие ми се свят. Един топъл душ ще те оправи. Изпикали се най-после. Отплаваме. Имайте късмете ви сгащим в открито море. Ще ви натъпча с олово и ще ви пратя на дъното заедно с проклетите ви жени. Сладурче, никой до сега не те е бал така сладко, нали? Искаш ли по-бързо? Няма проблеми, защото ситен кец е моят заешки специалитет. Да си здрава и честита, духа и твоето насита. Стига, вече го завира. Ей, сега ще експлодира. Не смееш да се покажеш, нали, страхливо прасе? Затваряй си чорката, чекиджия. Къде си тръгнал с този смачкан хуй да плашиш гаргите? Да го духаш. Готови за стрелба. Огън! Тежкови, ако ви оцеля. О, леле, смаза ми тоягата. Какво чакате, чикиджи? Помогнете ми. Помогни ми. Оле, какво беше това? Акула? Акула ли каза? Тук горе поне никой не ми пречи да е безпокойно. Интересно, дали ще има нещо за ебане на острова? Греби по-бързо. Там има негърки, както се казва, Blake is beautiful. Моите поздравления, бедни черни братя. Вижте какво съм донесъл за вас. Прекрасни стъкълца. Срещу това може да имате всички наши жени. А може ли да ги ебеме? Разбира се, техните напръстели задници ви очакват с нетърпение. Хайде, идвайте, юнаци. Да вървим, да им ударим пълни и хуй, докато не са спаднали. Я вижте, жестока пичка. Помощ! Що бягаш, чернокоза красавице? Нищо лошо няма да ти направим. Само малко ще си поиграем.
Виждали си такива здрави тояги? Негърка ли се разкрачи, трябва ти добри ебачи. Зажърнява тя за мъж, 3 поема наведнъж. Ръгай хуят до откат, за да види тя рахат. Туземци, тревога! Пирати ебат най-хубавата ни путка. Побързите, приятелчета, че ще изкъсат търлъка. За пиратското създание най-жестоко наказание. Отрежете им мъдете и газа им разпорете. 2 шишки пичета наведнъж. Винаги съм мечтал за това. Я да си хапна един морко за подсилване. Така, а сега да продължим. Идва ми. Сега, придири се. Джимбо, я им направи една промивка за всеки случай, да не вземе някъде да забървене. Само по-нежно, слончо. Абе, защо толкова дълго ни варят? Много са ни твърди и трудно омекват. Само да си измъкна жив от тук, ще ми платиш за всичко, свински еблио. Няма да можеш. Сега ще те изядат със все хуя и тъшаците. Хубаво ли ти е малката? Да го духаш. Чудесно, хуишко варено ще стане. Довиждане. Пак елате. Сега ще си отмъстим за всичко. Ще отмъстим. Те изобщо не допускат, че сме се спасили. Направо ще припаднат от оплаха. Не си познал. Вие ще припаднете. Този вече няма да може да бе. Рано или късно ще ми паднете. Ще ви отрежа пишките, а на жените циците. Така ще си остане да си висиш до второ пришествие. Както се казва, който е бе последен, е бе най-добре. И с този девиз продължаваме бането, нали, приятели? Секс криза в Ориента. Хайде, започваме програмата. Танцуйте за мен, куклички. Слава на Аллаха. Настъпи часът на ебането. Всевишни, помогни ми да го вдигна. Вие ще ми помогнете, гълъбчета. Браво! Великолепно! Номерът с телената четка ми хареса. Как ви идват такива идеи, деца мои? Я се опитайте да го вдигнете. Господарю, правим всичко възможно да можеш да ни е беше хубаво всичките. Господарю, езикът ти е вълшебен. За нищо не ви бива. Изпратете ми черната рубиня. Слушай, черна рубиньо, на теб се падна честа да накажеш непокорния ми хуй. Това не значи, разбира се, че трябва да го отхапеш. Сваляй зъбите и почай да духаш. Ученото си е учено. Калумба е много темпераментна. Няма начин да не го вдигне. Бих заложил цялото си богатство, за да мога да го вдигна. Може би вълшебното питие ще ти помогне. Това би трябвало да прави чудеса. Феминол? Май нещо са сбъркали във фирмата, която ми го изпрати от Германия.
Ето, това ще бъде истинското лекарство за мен. Тези германци голяма работа са. Как действа само. Олеле, как ми се доеба. Стана ми. Къде сте, гълъбчета мои? Фатима, Фахра, къде сте? Ще ви скъсам от ебане всичките. Вижте огромния ми хуй. Най-после. Бързо да го вкарам. Какво блаженство? Мълчи. Сте лайна, бе. Каква грешка съм направил? Карай, бе. Това никога вече няма да се повтори. Минавам на машинна обработка. Аллах ми даде просветление. Ще си построя първата механична самоебачка на света. Я ела тук, Фатима. Ела да видиш какъв кеф ще ти направи моята самоебачка. Кога най-после ще дойде и моят ред? Сигурно е супер тази самоебачка. Какво чудесно съоръжение. А моят? Кога ще дойде моят ред? Прекрасно. И колко издържливо. Чудесен уред. Това беше за днес. До ебане. Гледайте моите приключения във втора част. Секс криза в Ориента, втора част. Тази самоебачка направо ме съсипа. Цял ден ръгане, лизане, духане. Не издържам повече. Велики Аллах, чупи ми се самоебачката, какво ще правя сега? Не съм ебел, откакто ми започна да стъчкува хуят, но сега чувствам прилив на нови сили. Чухте ли най-новото? Нашият господар отново може да ебе. Сега ще направим най-лудата секс-оргия. Колко съм щастлив. Колко голям и твърд отново е хуят ми. Ще те шивам отзад тук, като загърми и затрещи. Ето, бурята започна. Мъдреците казват, че който прекалява сепането, бързо се изкабява. Стига! Не издържам повече. Стига си ме лашка в тая путка, щупи ми главата. Ще ви скъсам газа от ебане, всичките. Бели, черни, жълти. Моят супер куревелик. Не се издържа повече. Помощ! Тая канибалка ще ме изяде. Колко пъти ви предупреждавах да не прекалявате себането? Защо не ме послушахте? От днес ще трябва да си топите хуя в тази светена вода 3 пъти на ден, докато стане пак голям и здрав. А до тогава какво ще правя? Кой ще се доволява моят харем? Доктор Еблев, сектор компютри към отдела за сексуално техническо развитие. Имам един проблем. Хуят ми стъчкува. А на мен чакат много гладни заебане путки, путенца, пичета, путища. Как ще се оправя с так без здрав хуй? Единственото нещо, което може да ви помогне, е компютърната ебачка на доктор Еблев. Моля, помогнете ми колкото се може по-бързо. Идваме веднага.
Добре дошли, с нетърпение ви очакват тук. Не се тревожете, скоро тук ще настане такова банета, пушек ще се дигне. Вижте, момичета, навън пристигна нещо подходящо за нашите пичета. Ръководство за монтаж и експлоатация на компютърната ебачка. Този компютър е върха. Не съм очаквал, че една машина може да движи да е бе така. Това чудо на техниката е направо безценно. Не може да се плати дори с петрол. Апарата май получи супер оргазъм. Доктор Неблев, вие сте герой. Справихте се отлично. Затова, докато моят хой се възстанови, ще ви предоставя харемът си за временно ползване. Екзорцистът. Първа част. Всичко започна съвсем безобидно. С наблюдение на птиците. Благодаря ви, че нагледно ми показахте всичко. Цялата тази теория е сива и скучна. Скъпа моя дъще, можеш ли да ми обясниш какво е това? Как можа да насеш такова нещо в къщата ми? Възмутена съм. Но, мамо, още никой не ме е пипал. Чудесно. Но господин Пипков, какво ви става на вас? Какво нахалство? Колко отекчително. Все сама трябва да се задоволявам. Омръзна ми. Искам най-сетне да усетя един истински хуй. Колко много ми се иска. Докъде да го намеря? Колко много ми се иска. Толкова голям трябва да бъде. Пикай на попа. Моля? Ти ли ме повика, сладко гълъбче? Яла с мен? Най-после кур. И то какъв? Идвам. О, дъщеря ми! За Бога, остави този дявол да върви по дяволите, дъще. Това е грях. Добре ли е, сладурче? Супер! Винаги съм си мечтал за такъв здрав хуй. Той сякаш е направен специално за мен. Проклет дявол! Спри тази дяволска игра! О, Боже! Пуснах корени! Дяволът се всели у мен. Сега ще се еба с всичко, което ми попадне. О, небеса Божии! Жените са дяволи. Не мога да разбера какво става. Боже, просветли ме. Аз съм неутешим. Покажи ми верния път. Сетих се. Жената е обхваната от сатаната. Аз ще го прогоня. Всевишният ще ви накаже за греховете, които сте сторили. Гръм и мълния да ви порази. И аз се скри.
Чули някакви гласове, господин Пипков? Ма има някой при дъщеря ми. Чудо невиждано. За Бога, веднага престанете. Невероятно. Не се тревожете, вашата дъщеря ще бъде задоволена във всяко едно отношение. Хайде да изябием и трите пишки едновременно. Нали ще се включиш, колега? Оля не Боже, какво правят с дъщеря ми? Пипков, какво стоите? Направете нещо. Продължението на тази дяволска история ще видите във втора част, скъпи. С екзорциста, втора част. Дами и господа, тук виждате прочутия фонтан на дяволите. Известен е с това, че един прекрасен ден скулптурните фигури на дяволите изчезнали по необясним начин. От тогава никой не може да каже къде са. Това сигурно е била жената дявол. Спомням си какво мило, послушно и невинно дете беше. Докато у нея не се всели дявола и тя се превърна в сатана. Трябва да я намеря, да спася душата й. О, сатана, ти няма да ми избягаш. Ще те пратя в ада. О, много си изморих. Голяма еба не падна. А мен питаш ли ме? За мен пък да не говорим. Аз бях още по-дълбоко. Аз пък където бях, още никой не е бил. Вижте пък аз какво откритие направих. Това сигурно е пичи пожарогасител. Айруп. Още малко и свършваме. Ей, сега свършвам, Фрида. Каква гореща и влажна пичка имаш. Какво ще кажете за едно ебане, ваше преосвещенство? Знам дяволски възбуждащи номера. Например, този напръщял задник. В името на Завишния ви заклевам, престанете и вървете по дяволите. Какво правите? О, Боже! Пикаят ми в кандилото. Толкова съм възбуден, че ще пробия вратата. Струва ми се, че вече съм за пенсия. Ваше преосвещенство, чакайте, вие сте единственото ми спасение. Безполезно е. Дяволите са навлязли твърде дълбоко. Но моля ви, какво значи твърде дълбоко? Затова ли плащам църковен данък всеки месец? Трябва да ви помогнете. Каква ненаситна путка. О, сатана, излез от тази нещастна дупка. Напусни това грешно тяло. Смили се на душата на тази бивша девица. И тези горе чакат ред. Я погледнете вътре, ваше преосвещенство. Още ли е там? Що не вземете на мене, бете? Може пък да помогне. Каква голяма тояга имате. С нея сигурно ще можете да изгоните дявола от мен. Ще направя всичко, каквото искаш, за да спася душата ти, чадо мое. Но първо искам да ми обещаеш никога повече да си нямаш работа с дявола. Що не се всели от мен този дявол? Нечисти сили ме вземат. Под дяволите. Чакайте. Аз съм шефа тук и аз казвам кой кого ще ебе. Я да се вселя от теб, да видиш как е. С кои ще изпоеба всичко живо. Помощ! Кой трополи така в кухнята? Ръгай, блъскай то с огромен хуй. Давай, още. Какъв кеф. Помощ! Скъсаха ми газа. По-леко, че ми смачкат ашаците, дявол такъв. Нищо не разбирам. Как са попаднали панталоните ми тук? Нищо не си спомням.
Защо си облякал расото ми? Я ми го върни веднага. Чуваш ли? Скъпи приятелю, плътта ти беше силна, но духът ти много слаб. И това ми било, кардинал. Бъди благословен, дяволе. И ти